Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Уважаеми зрители, тази вечер ще говорим за новите методи за лечение на мозъчните инсулти. Ще разберем от нашия гост какво е развитието на тези методики в клиниката, която ръководи в университетска болница Света Марина. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя доцент Силва Андонова, невролог, ръководител на втора неврологична клиника с отделение за интензивно лечение на неврологични болни и с отделение за лечение на остри инсулти. Добър вечер, доцент Андонова. Добър вечер. Радвам се, че сте ни на гости. Благодаря за поканата. Да, наистина тази тема е много така. Много въпроси имаше към вас, защото наистина тези заболявания, тези статистиката го показва, че са едни от водещите заболявания не само в нас, но и в Европа и в световен мащаб. Но първо искам да ви честите наскоро съвсем, наскоро, може би преди седмица, там получихте награда Варна. За какво ви беше присъдена тази награда? Да, благодаря. Да, по случай 24 май бях удостоена с награда Варна за приноса на нашата клиника в развитието на лечението на инсултите. Нашата клиника от 2011 година е в един международен регистър за лечение на инсулти, който е международен. И от около 1500 центъра ние сме в топ 10 центровете за при пациенти, при които проследяваме инсултите до третия месец. Тоест, това е важно, тъй като проследявайки пациентите с инсулт, излизайки от клиниката, ние не губим връзката с тях, а след това можем да кажем в развитие последващите 3 месеца, проследявайки ги, какви са проблемите с оглед при оценка на вторичната профилактика, която провеждаме при тези болни. И тази награда, която получих, макар и лично, нали, за мен, тя е за екипа ми, който ръководя, защото медицината е екипна дейност. И не само клиниката, не само сестрите, санитарите, лекарите в нашата клиника, а и екипа, който е мултидисциплинарен и който е на територията на Света Марина, защото от години работим в много добро сътрудничество, както с колеги рентгенолози, които поставят диагнозата, съответно мозъчен инсулт, благодарение на невроизобразяващи методи, така и с лаборантите, които правят изследвания, с колегите кардиолози. Това е много важно по отношение на този мултидисциплинарен подход при лечението на нашите пациенти. Да, наистина, това е много добре. Наградата е отговорна, наистина. Да. Така, постигнали сте нещо, за което община Варна и всичките искат да го продължите. Това днес ще говорим как развивате тези дейности по-нататък. Но аз искам да ви помоля нещо друго. Имаше много въпроси и най-вече бяха насочени към рисковите фактори, към тези заболявания. Защото наистина всеки си казва различни причини, не пуши, не употребява алкохол, ограничи стреса, но как да го ограничиш всичките тези неща? Аз много бих искал да се спрете подробно на тях, защото наистина имаш много въпроси. Питаха най-различно. Може ли, примерно, от имам захар и диабет да получа това? Смесват го хората с различни неща. Да. Много са важни рисковите фактори и по-скоро навременното им своевременното откриване и лечение. Първичната профилактика е най-важна. Прави впечатление от пациентите, които се хоспитализират в нашата клиника, че поне половината от тях не знаят или не лекуват рисковите си фактори. При младите хора, освен тези рискови фактори, за които и друг път сме говорили, хипертония, диабет, ритъмно-проводни нарушения или по-скоро прескачване на сърцето, както казват пациентите, повишени стойности на холестерол, на триглицериди в кръвта. При младите хора е много важно, дори и при наличие на един рискофактор, да търсят допълнително не само
най-често е хипертонията, която е срещана поне в 80% от нашата популация, но да търсят и допълнително консултация с кардиолог с оглед провеждане на ехокардиография и холтер ЕКГ. При младите пациенти, дори и при наличие на тези обичайни рискови фактори, които са причина най-често за инсулти, ние намираме вродени междупредсърдни дефекти. Намираме проблеми в самата стена на сърцето, т.е. и тромби, и миксоми. Така че е много важно малко по-задълбочена профилактика, първична по отношение на рисковите фактори и търсене на съответни такива, защото в крайна сметка последващия инсулт, за съжаление, може да бъде фатален или пък да остави пациента с тежък двигателен дефицит. Затова първичната профилактика е друго, много важна. Друго, което съществено бих искала да така посъветвам нашите пациенти, макар и един рисков фактор да имат, редно е поне два пъти годишно да се провеждат контролни кръвни изследвания. Не може да си представите, имаме пациенти, които са получили инсулт на база на хемоглобин, например 50. И когато снимаме анамнезата и ги попитаме от кога не са си провеждали контролни кръвни изследвания, се оказва, че от 2-3 години, и това са млади хора, между 40, между 50 години, но от 2-3 години не са ходили на профилактични прегледи и на именно такива лабораторни изследвания. Много е важно. Има здравната каса, осигурява такива профилактични прегледи, осигурява и покрива, нали, едни изследвания поне веднъж годишно, ако няма, нали, допълнително някакви оплаквания или съответно пък от страна на някои специалисти препоръки конкретни, пациентите насочено да бъдат изследвани. Да, наистина е така. Между другото, в извънболничната помощ, мисля, че семейните лекари на всеки един на 6 месеца би трябвало да се направи профилактично изследване. Това е заложено, затова си дават средства. Вие сте права от здравната каса и мисля, че е напълно нормално. На всеки 6 месеца пациент, който има определени симптоми, или се съмнява, или да не се съмнява, той му се полага тези изследвания и би трябвало да го направи. Наистина, профилактиката е много, много нещо, което трябва да се прави, защото не става иначе. Хубаво е, когато тези работи се хванат самото начало. Вие сега, може би, ще ми кажете и за началните симптоми, които трябва пациентите, зрителите да знаят. И ако има нещо от този род, да потърси и специалисти, невролози, има в извънболничната помощ. И при нужда те ще бъдат насочени, естествено, към клиниката, за да могат да бъдат лекувани. Но е хубаво да се правят. Профилактиката трябва да се прави на всяка цел. Абсолютно сте прав. Още повече, така винаги съм си задавала на себе си въпроса, как да накараш един млад пациент, който е в работоспособна възраст, има кръвно налягане, например, което е гранично 140/90, ние знаем, че това е кръвно налягане, но той не чувства някакви симптоми и смята, че всичко е наред. Как да му покажем, че съответно има риск за неговото здраве и риск от поява на мозъчно-съдови и сърдечно-съдови осложнения. И в тази връзка мога да се обърна към пациентите с съответни рискови фактори. Мога да направят един, да кажем, във всеки смартфон мога да изтеглят приложение, казва се Строк рискометър. Там, на базата на въведени данни, тегло, височина, наличие на кръвно налягане или пък в момента може то да бъде измерено съответно. Рискови фактори като тютюнопушене, често употреба на алкохол, там има точно определени критерии. Наднормено тегло също се изчислява, то се изчислява директно, нали, по една скала, когато се въведат данните за килограмите и за ръста. Излиза директно релативния абсолютния риск за поява на инсулт. Отделно в това приложение има и симптомите, първите симптоми, когато пациент получава един инсулт. Много е полезно според мен и хората, които не са напълно убедени, имат или нямат рискови фактори, или какъв е техния риск, защото директно по този начин може да се определи риска за инсулт или инфаркт, могат това нещо да го направят. Има и опция, това е напълно безплатно приложение в смартфона, има и опция, която след време, ако, например, ние видим, че нашия риск е 2 или 3 пъти над нормата на общата популация, съответно за възрастта,
и променяйки начина на живот, да кажем, спиране на тютюнопушенето или пък намаляване на солта, третиране на кръвното налягане. След определен интервал от време ние можем да повторим. И тогава наистина ще видим как правейки, т.е. правейки една първична профилактика, това именно е първичната профилактика, ние намаляваме своя риск от поява на сърдечно-съдови заболявания. Това е начин да мотивираме хората сами да потърсят, да кажем, риска за тези рискови фактори, които е риска за поява на инсулт или инфаркт и за рисковите фактори, които те не смятат или не отчитат като съществени именно в този вариант. Да, то наистина сте права, защото не винаги млад мъж, който измериш кръв и да е високо, той не го чувства. И казва, че е добре, рисковите наистина са много сериозни. А по принцип ние можем и да споменем малко от тези рискови фактори, защото по-възрастните хора, някой от... не всеки има възможност да го види на компютъра или на смартфона, но е възможно да се вземе и с джипито да го, посъветва семейния лекар и невролога и той. А и доста е разпространено вече в пресата на всякъде за рисковите фактори от тези заболявания, защото те са водещи. Но е хубаво, наистина е хубаво пациентите да знаят една част от тях. Имаше много въпроси, доцент Андонов, за тези нови методи, за тези интервенционална неврорадиология. Да. С навлизането... Какво всъщност представлява това? Много сложни и дълги думи. Да, с навлизането на новите диференцирани методи на лечение, освен тромболизата, за която вече, да кажем, повече от 5 години провеждаме такава терапия, диференцирана, медикаментозна, 2016 година официално навлезе и така нареченото ендоваскуларно лечение в лечението на остри исхимичен инсулт. Тоест, до сега се борихме в един 4 часа и половина часови времеви интервал пациентите да бъдат транспортирани в болница, получавайки различни спешни, остри неврологични симптоми, а това, да кажем, може да са зрителни нарушения, внезапна загуба на зрение, може да са загуба на говор, на разбиране, слабост на ръка или на крак, виене на свят с двоене на образите. Това е в зависимост от локализацията съответно на запушената артерия, но при всички случаи до 4 часа и половина е този интервал за интравенозно провеждане на тромболитично лечение. Сега, благодарение именно на влизането на тези нови методи за лечение, можем пациентите до 6-я час, когато дойдат в болницата, да получат ендоваскуларно лечение при показания, т.е. с един катетър на ангиографската маса, след като са проведен, първо е консултиран пациента с невролог, проведени са съответните изследвания, невроизобразяващи скенер на глава, което се прави по спешност 24 часа. Имаме екип, който е дежурен и е наличен в болница Света Марина. Лабораторни изследвания, защото има много заболявания, които им могат със същите симптоми да дойде пациента. Например, една хипогликемия при пациент с диабет. Хипогликемия, кръвна захар, например, 2, може да имитира инсулт, но при покачване на кръвната захар нещата се оправят. Защо? Защото мозъка, за да работи, има нужда от две неща. От кръвна захар и от кислород. Тоест, при едно покачване на кръвното налягане, 200 на 130, например, или повече, също може да имаме неврологична симптоматика, но болният да няма инсулт, да има, казваме, хипертензивна енцефалопатия на фона на тази хипертонична криза. Тоест, много е важна първо преценката. След това, ако е дошъл в рамките извън този 4 часа и половина прозорец, но е до 6-я час и има показания, можем на ангиографския апарат да направим, да влезем с един катетър до запушения съд и това се прави от обучени неврорадиолози, които в света, със Света Марина разполагат, те са с голям опит и
достигайки до съответно запушения съд, на място да се аспирира тромба, т.е. да се отпуши артерията. И имаме такава възможност. Нашия център в Света Марина е един от няколкото центъра, именно заради високите технологии, с които разполагаме и два ангиографа, два скенера, магнитен резонанс, т.е. трябва да има болницата налична техника за диагностично първо уточняване. Имаме възможност съответно и неврохирургично звено при осложнение, защото понякога наистина има и осложнение, макар и рядко. Така че тя е избрана, Света Марина, като един от центровете за провеждане на такъв тип ендоваскуларно лечение. Тук има ли часовата разлика значение? Много е важно този прозорец, нали, до 6-тия час. Тоест, до 6-тия час е за ендоваскуларното лечение. Близките, когато транспортират сами пациентите или викат бърза помощ, е много важно те да могат да определят времето, в което са настъпили първите симптоми. Затова е толкова важно ние още веднъж да обърнем внимание какви са тези симптоми, за да може те бързо да бъдат възприети като такива и бързо да се търси лекарска помощ. Нашата клиника участваше в едно проучване на Европейската организация по инсулти, казва се QUIC, за времето, в което пациентите се транспортират до болница. И се оказа, за съжаление, че само 20% от пациентите с инсулт, но разбирайте, всякакъв инсулт, става въпрос и за мозъчен кръвоизлив. Ние правихме общо проучването. Се транспортират до болница. И то с бърза помощ. В 90% от случаите се вика бърза помощ в дома и се транспортират тези болни. В 10% се транспортират от своите близки, но при всички случаи 20% от пациентите с остър инсулт са много малък процент. Ние искаме да популяризираме именно симптомите, началните, за да може населението да ги знае. И имайки такъв близък или дори и на улицата, случвайки се такъв инцидент, да може бързо и своевременно да се реагира, да се извика бърза помощ или пък съответно да се транспортира такъв пациент до болница, за да може да му се помогне. Има и още един въпрос за така наречените инсулти при събуждане. Ние тогава не знаем кога е станал мозъчния инсулт. Той може да е станал в рамките на първия, да кажем, час преди събуждането, но може да е станал и няколко часа след като пациента е заспал. И благодарение на високотехнологичните методи, които са навлязли в диагностиката, имаме възможност в университетската ни болница Света Марина, разполагаме с дифузионни и перфузионни методи, както на скенера, така и на магнитния резонанс, които определят не само зоната, която вече безвъзвратно е заминала, т.е. некротичната зона, както ние казваме, която не може да се възстанови, но определят зоната, която би могла да се възстанови, ако се тръгне към някои от двете процедури, в случая ендоваскуларното лечение. И именно при пациенти, при които имаме не само зона на некроза, а такава, която може да бъде спасена, и това се види на тези невроизобразяващи изследвания, тези болни са подходящи за ендоваскуларна терапия. Така че имаме готовност и при пациенти, които се събуждат с инсулт, ние да можем приблизително да уточним кога е настъпил инцидента и дали е подходящ за такъв вид терапия. Истина, това е много... Това е хубаво, което го правите наистина, защото... Но жалко, че само 20% наистина. Може би трябваше повече. Не винаги има възможност. Всеки го свърза с нещо друго. Може би му идва по-късно, че има възможно да е инсулт. Или го свърза. Та, всъщност диференциална диагноза, ви казахте, примерно някаква хипогликемия. С друго може ли да направим, да объркаме инсулта? С много неща. Можем да объркаме инсулта, например, с едно инфекциозно заболяване на главния мозък. Но тогава да кажем, ние както казваме, има токсоинфекциозен синдром. Пациентите би трябвало да имат и температура, обща отпадналост и така нататък. Може да се обърка с епилепсия, защото част от пациентите с епилепсия след самия пристъп имат така наречената остатъчна след епилептичния пристъп парез.
и тя може да имитира инсулт, но при всички случаи, дори и да е така, болните трябва да бъдат транспортирани в болница. Другото, което аз ви благодаря за поканата за участие, защото аз смятам, че благодарение на журналисти като вас, които се занимават с проблемите на здравеопазването и в частност сега в случая мозъчно-съдовата патология, разпространяването на тези симптоми и чуваемостта в пространството. По този начин аз мисля, че все повече хора ще се замислят не само на рисковите фактори, ще се замислят за симптомите, защото действително много късно идват при нас пациенти. Не всички. Има и пациенти, които идват на време и получават съответния тип лечение. Но това е едната страна. Аз мога да кажа и друго. Университета, Медицинския университет Варна, може би преди две седмици направи първото и уникално в страната обучение двудневно. Той беше Медицински университет Варна домакин на една среща на общо практикуващи лекари и пациенти. Единия ден беше отделен за общо практикуващите лекари обучението им, другия ден беше отделен за обучение на пациентите, като участваха както Медицински университет, така и Софийски университет, т.е. водещи клиники и университети. Участваха, имаше хабилитирано лице и от Националната спортна академия. Под надслов беше захарен диабет и неврологичните осложнения. И докато първия ден беше посветен именно на търсене активно на осложненията при пациенти с диабет, говорим за неврологичните осложнения, да. Диабет на невропатия, асимптомни исхимични нарушения, преходни нарушения на мозъчно кръвообращение. Втория ден беше посветен на обучение на пациентите с диабет на полиневропатия в упражнения за домашни условия. Тоест, ние вече наблягаме на обучение и на самите пациенти и сме подготвили втори такъв семинар за обучение на пациенти, преживели остър инсулт или на техните близки. Инициатор пак е Медицинския университет Варна, защото работейки с пациентите, с техните близки, с пациентските организации, аз мисля, че можем да постигнем много. Наистина би трябвало да го постигнем. Мисля, че ще се случи. Няма как да не станете. Инициативи са прекрасни, които ги правите. Аз... Между другото, не знаех, че правите такива семинари за пациентите, за смените лекари, знам и специалистите, хората на обучение и те в университетските болници. Но това за пациентите, мисля, че ще се получи. Аз съм убеден, че инсултите, като вкарахте тия методики, са по-малко. Защото убеден съм, че ако преди са били 100 инсулта, предполагам, че сега от 100 инсулта поне 70-80% постъпили при вас и овладяват. Да, прав сте, не са по-малко постъпилите инсулт. Напротив, инсулти има много и при това млади хора. Но преживяемостта е по-голяма, инвалидността, ако се проведе това диференцирано лечение, за което говорим, намалява се категорично инвалидността. За съжаление обаче, ние за това сме пионери в това направление Медицински университет, университетската ни болница, по отношение именно на обучението, защото за съжаление се купи нишката след това между... При изписването на нашите болни много малко са хората, които след това продължават отпочнатата, например, в клиниката двигателна рехабилитация по отношение на, нали, ако говорим за инсулти. Така че е важно тази връзка да продължи, а именно връзката е с доболнична помощ, връзката е с общо практикуващите лекари, нали, и връзката е с съответните близки, които в крайна сметка трябва да се грижат за тези пациенти. Аз ви предлагам да видим един видеоматериал, който заснехме в клиниката, която ръководите. Ще продължим с въпросите на зрителите, защото наистина има още много въпрос да ви задавам. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Интервенционалната неврорадиология е бързо намери приложение в съвременното лечение на редица неврологични и неврохирургични заболявания. Бурното развитие на обема от клинична дейност в тази област, специфичната необходимост от пред и след процедурно невроинтензивно обезпечаване, поставят нови условия за обособяване и развитие на невроинтервенционалната клиника за лечение на остри мозъчно-съдови инциденти. Бързо разширяващите се съвременни технически възможности на Университетската болница Света Марина, както и нарастващата необходимост на пациентите с остър мозъчно-съдов инцидент за прилагане на различни невроинтервенционални процедури,
налагат динамичен и гъвкав подход за насочване и хоспитализиране на пациентите. Необходимо е прилагането на сложни невроинтервенционални процедури при все повече пациенти с усложнена мозъчно-съдова патология, което налага все по-комплексни методи на организация и управление на функциониращото отделение за интензивно лечение на неврологичните заболявания и отделението за лечение на остри инсулти към втора неврологична клиника на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна. Втора неврологична клиника отговаря на изискванията и стандартите по неврология и на изисквания за отделение за интензивно лечение на неврологичните болести по стандарта по неврология и анестезиология и интензивно лечение. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Вие ще видите изписани телефоните на вашия екран. Може да задавате въпроси на доцент Антонова. Аз мога ли да започна с един въпрос на зрител? Да. Значи, нашия зрител се интересува каква е разликата между преходно нарушение и мозъчен инсулт. Да, много е хубав въпроса. Явно, може би има някакъв инцидент. Сега... зрител, защото го е задал... Да, и двете са остро настъпила неврологична симптоматика. Но за разлика от инсулта, при който неврологичната симптоматика се задържа над 24 часа, т.е. тя е трайна, при преходното нарушение симптомите, които са възникнали, било зрителни нарушения, било изтърпване или слабост на ръка, на крак, преминават, и затова се казва, нали, преходно нарушение, в рамките на по-малко от 24 часа. Даже мога да кажа, че обикновено преходните нарушения продължават не повече от няколко минути до 2 часа. Характерното обаче за преходните нарушения е, че те са стереотипни и понякога повтарят в рамките на последващите часове или дни. И другото, което е, че обикновено са от един и същ басейн, ние казваме. Тоест, те са едни и същи. Зрителните нарушения, например. Например, които може да получи пациента за кратко отпадане на зрително поле, преминава за няколко минути, но в рамките на 24 или последващи няколко дена може да се повтори един до няколко пъти. Много е важно. Пациентите с преходни нарушения, първата работа е да вземат аспирин и то по-голяма доза. Има в момента така наречени американски 325 мг, т.е. по-висока доза аспирин, ако те изобщо са на аспирин, защото има много пациенти, които провеждат първична профилактика с аспирин от 100 или от 75 мг. Взема се висока доза. И трябва да се потърси лекарска помощ, говорим за специализирана консултация с невролог, който да прецени в кой период от време ще бъде насочен към колега, занимаващ се с съдове, защото трябва да му се направи дуплекс скениране на мозъчни съдове. По простата причина, че обикновено при транзиторните исхимични атаки най-често има атеросклеротична плака, която в един момент съда се запушва именно поради тази плака, след което става спонтанна, казваме ние, отпушване на съда. Но при всички случаи риска, последващия риск за поява на остър исхимичен инсулт е много висок. И статистиката международната казва, че в рамките на първата година от транзиторните или преходни исхимични нарушения до 40% от пациентите реализират исхимични инсулти. Затова е много важно, получавайки тези симптоми, макар и преходни, тези пациенти да бъдат насочени към специалист за уточняване причината. Най-често, пак казвам, това е високостепенна стеноза. И тази стеноза, ето сега говорим за новите методики, те не са нови, но благодарение на интервенционалните методи, например при стеноза на каротидна артерия високостепенна, може да бъде пациента опериран. Може да бъде стентиран, когато нямаме добър достъп на оперативното поле от съдови хирурзи, съответно от неврорентгенолози. И затова е много важно и тези пациенти да попадат в болница
когато е необходимо, насочени от специалиста от доболнична помощ, за да се проведат тези високо специализирани диагностични методи и по показания пациентите съответно да получат правилна помощ. Т.е. да бъде извършена тази ендоваскуларна терапия предварително и това се води първична превенция на мозъчно-съдови инцидент. Още повече е важно болните с преходни нарушения да бъдат изследвани, включително и с невроизобразяващи изследвания, говорим за скенер или магнитен резонанс, защото по новите критерии за преходно нарушение оказва се, че ако при пациент с преходно нарушение, т.е. симптоматика, която е отзвучала, се направи скенер и такива пациенти се съберат 100, при 20% от пациентите, т.е. при 20 пациента, вече има реализирани инсулти, които се виждат на скенер, макар и симптоматиката да е отзвучала. А при магнитен резонанс, 50% от пациентите с така наречените преходни нарушения са реализирали инсулти, макар в момента да нямат неврологична симптоматика, т.е. тя да е преминала. Затова е много важно да се обръща внимание и на тази диагноза, преходно нарушение, защото в, казвам, 50% при магнитно-резонансно изследване се оказва, че има инсулт пациента. Искате ли да чуем зрител от центъра? Да, да. Ало, добър вечер. Добър вечер, доктор Иванов. Да, кажете, госпожо. Искам да благодаря на доцент Антонова, защото съпруга ми имаше серия от инсулти и благодарение на нейното лечение, което полагаше, той преживя повече от 10 години. Да, добре. Но искам да запитам, защо винаги получаваш инсулта точно в 4:30 сутринта? Това ми е първият въпрос. И вторият, тези новите методики за лечение на инсулт, имат ли противопоказания? Да, добре. Благодаря ви, госпожо. Благодаря и аз за въпросите. Обикновено исхемичен инсулт с запушване на съд става по време на сън или в ранните сутрешни часове. Защо? Защото по време на сън превалира, ние казваме, една система парасимпатикова. Тогава сърцето бие по-слабо, с по-малко удари. Тогава кръвното налягане се покачва повече, тогава тромбоцитите по-бързо слепват, грубо казано. Казва се, тромбоцитна агрегация се увеличава. И по тази причина тромботичните или исхемичните инсулти по време на сън и в ранните сутрешни часове са по-чести. А по отношение на втория въпрос, разбира се, има противопоказания. И те не са едно или две. Значи, противопоказания са кървенето, противопоказания е пресен, казваме ние, пресен инсулт или инфаркт в предходни 3 месеца от появата на симптомите на острия съдов инцидент, съответно ниския брой тромбоцити, хематологично заболяване, грубо казано, с, да кажем, проблеми с кръвосъсирващата система, кървене от гастроинтестиналния тракт в предходен месец, нали? Много противопоказания има, но аз моля зрителите и се обръщам към тях. Не гледайте противопоказанията. Много е важно пациентите да бъдат транспортирани на време. Тези пациенти с неврологична симптоматика настъпила остро внезапно. Противопоказанията ги гледаме ние. Тоест, дали болния става за такъв вид изследване, тоест, извинявам се, лечение, било то интравенозна тромболиза, ако е до 4 часа и половина, или ендоваскуларна методика. Това го решава специалиста в момента, който е на смяна. Пак казвам, 24 часа има непрекъснато персонал и то обучен персонал от мултидисциплинарен екип създаден, който може да направи всички необходими изследвания и да вземе решение. Но при всички случаи, нали, болният трябва да се транспортира в този интервал. Нека хората да не се подлъгат по това, те сами да си така, да смятат има или няма противопоказания, защото губят време по този начин. Ако има противопоказания, няма да се направи такъв вид. Нашите колеги са достатъчно обучени в клиниката, много бързо противопоказанията може да се снеме анамнеза и в тази връзка обикновено много така държим, когато пациент
пациента е с симптоми на инсулт, той да бъде придружен от близък, защото понякога пациента ни е с говорни нарушения, понякога пациента е с, ние казваме, психоорганични прояви, неадекватен, за да вземе решение за един или друг вид лечение, а в България, както е навсякъде, се иска съгласие, информирано, което се разписва още повече, че понякога самия болен няма да може да ни каже от кога е настъпила тази симптоматика, за да вземем ние правилното решение. И е много важно в тези случаи да има близък, който го придружава, за да може да е от полза. И колкото по-бързо се снеме тази анамнеза, както се казва, т.е. разберем от кога са симптомите, за какво става въпрос, както и съответно има или няма противопоказания, това го снемаме от близките или от самия болен, но само ако е адекватен, много по-бързо ще се вземе този вид решение. Така че молбата ми е, нека болните да бъдат транспортирани в болница, а дали ще бъде проведена такъв тип лечение, ендоваскуларно или венозна тромболиза, оставете го на преценка на специалистите. Да, доцент Андонова, има много въпроси за кръвоизли в мозък. Да. Интересуват нас нашите зрители от симптомите, какви са, други се интересуват какво е лечението, защото са преживели такъв мозъчен кръвоизлив. Кръвоизливите също са една група заболявания, макар и малка като цяло. Значи, ако говорим за острите инсулти, около 80% от острите инсулти са исхимичните инсулти с запушване на съд. Само 20% са кръвоизливите, но са важни също да бъдат своевременно диагностицирани, защото при кръвоизливите процента на смъртност е много по-висок за разлика от исхимичните инсулти, т.е. с запушване на съд. И от друга страна, инвалидността е много по-голяма. При хеморагичните. При кръвоизливите. Да, кръвоизливите биват две големи групи, за да ги обясним на зрителите. Едната група кръвоизливи са така наречените вътремозъчни кръвоизливи. Те обикновено се получават при високо кръвно налягане, при комбинация от високо кръвно налягане и атеросклероза или високо кръвно налягане и ритъмно-проводни нарушения, абсолютна аритмия при предсърно мъждение, например. В по-редки случаи кръвоизливи могат да се получат при пациенти, които, например, са на лечение с така наречените антикоагуланти. Това са синтром, това са прадакса, еликвис, ксарелто. Казвам ги, защото те са всеизвестни. И в случая могат да се получат кръвоизливи при такива пациенти, които получават този вид лечение. Това е като страничен ефект на лечението. Но при всички случаи, за разлика от исхимичните инсулти, които са по време на сън или в ранните сутрешни часове, кръвоизливите обикновено се получават по време на физически натоварване или през деня. Това е първата разлика. Другата разлика е, че при мозъчните кръвоизливи има много силно главоболие. Пациента категорично може да каже в кой момент се появило това силно главоболие. Може да е придружено главоболието с гадене и повръщане. Може да има гърчова симптоматика. Това е много характерно за кръвоизливи, които са големи и ангажират и кората, т.е. крайните, коровите разклонения, т.е. кората като такава. И допълнително, много често, особено при големи кръвоизливи, ние казваме, така наречената има пациента общомозъчна симптоматика. Т.е. болните с кръвоизливи, след този момент, в който имат силно главоболие, стават унесени, могат да бъдат неадекватни или дори внезапно да изпаднат в коматозно състояние. Това е разликата клинична между двата типа кръвоизливи. Има и друг вид кръвоизливи, така наречените субарахноидални кръвоизливи. Това са кръвоизливи, които се един вид излива кръв в пространството между мозъчната обвивка и мозък. Тези кръвоизливи обикновено се срещат при по-млади хора и най-често се дължат на руптура, казваме, т.е. на разкъсване на мозъчна малформация. Т.е. пациента се е родил най-вероятно с мозъчна малформация. Понякога такива мозъчно-съдови малформации биват и придобити. И в един момент, било при психическо или физическо натоварване,
Или пък, да кажем, при високо кръвно налягане, тази малформация рупторира и се излива тази кръв. И това е субарахноидален кръвоизлив. Симптомите пак са същите, но лечението е съвсем различно. Така че при всички случаи е много важно да не се пропусне момента и на главоболие. Разбира се, главоболието като симптом има голяма диференциална диагноза. Да, имаш и такъв въпрос. Да, значи главоболието може да се срещне при едно функционално нарушение, както се казва, т.е. на нервна почва, както казват повечето пациенти. При пренапрежение, при стрес може да се появи главоболие. Но главоболието може да е симптом на един кръвоизлив. И затова придружено ли е главоболието с гадене и повръщане? Придружено ли е главоболието с унесеност, на моменти неадекватност? Задължително трябва да се търси лекарска помощ. Особено, ако това главоболие не преминава от аналгетиците, които сме свикнали да ползваме, предполагам всички ние в ежедневната си дейност. А, за лечението? За лечението, да. Значи, лечението също е много важно. Например, при субарахноидалния кръвоизлив, до преди няколко години, нямахме възможност да диагностицираме и да лекуваме така, както лекуваме в момента. В университетската болница разполагаме с ендоваскуларна методика и обучени специалисти, неврорадиолози, неврохирурзи, за ендоваскуларно лечение на тези аневризми, на малформациите. Влиза се с катетър, стига се до тази малформация, той е като едно мехурче, и това се запълва, ние казваме с койлове, с едни метални частички, които вече е запълнена такава малформация, тези частички пречи кръвта да навлиза там и наново да рупторира съда. Защото проблема с такива аневризми е, че те могат да кръвнат втори път и за съжаление винаги повторния кръвоизлив при такава малформация е по-тежък от предишния и дори може, нали, да коства живота на пациент. От няколко години в университетската ни болница работи тази методика ендоваскуларна по отношение на аневризмите. А що се отнася до ендоваскуларното лечение на исхимичните инсулти, тъй като сега излезе този консенсус 2016-та, имаме, нали, малък опит, но тепърво започваме да се развива, защото екипа е сформиран, той вече работи, мултидисциплинарния, техниката има, отделенията са налични, са обучени не само лекари, а екипа е сестра, лекар, санитар, защото много е важно и всеки един от тях минава ежегодно, минимум 2 пъти годишно такъв вид обучение, защото в крайна сметка е важно ние бързо да действаме и да не губим време. Има и едно такова мото в Европа – времето е мозък. Не трябва да се губи време. Да, той има и други мота на време. Но това е важно за инсултите. Е времето важно. Е мозък, наистина е важно. Да, наистина. Между другото, искам да ви попитам и друго, защото много зрители се интересуват за рехабилитацията. Това е много сериозен въпрос също, защото ако не е няма, трудно се продължава по-нататък. И имаше най-различни обаждания, че не им стига 10-20 дни, като се изпишат в извънболничната помощ, има физиотерапия, ходят пациентите, раздвижват се, правят там необходимото. Аз, между другото, не знам, има ли център за рехабилитация? Да. Значи, първо да кажа обаче, че още по време на хоспитализацията е много важно, освен, разбира се, ако няма противопоказания, но да се отпочне ранната рехабилитация. И от, може би, повече от 2 години към клиниката имаме и колежка, която е кинезитерапевт и рехабилитатор, които рехабилитират болните. И откакто ние имаме звено рехабилитационно от години, но има значение самите рехабилитатори да са на щат към клиниката, защото много по-ефективно се прави рехабилитация, прави се по 2 пъти на ден рехабилитация, обучават се близките, което не е без значение. Самата рехабилитация трябва да продължи, за да има ефект. И продължаването и тази рехабилитация, говорим за месеци рехабилитация, защото се оказва, че мозъчната пластичност и реорганизация след инсулт, продължават в близките 2-3 години.
Значи човек не трябва да се отчаива за това, че да кажем, както беше стария постулат, 6 месеца, каквото остане след това, това ще е. Напротив, мозъка има невероятната способност да се... пластичността е така направена, че той се реорганизира и по тази причина е много важно рехабилитацията да бъде проведена. Но не само двигателна. Днеска ми попадна една пациентка и дойде на контролен преглед от друго лечебно заведение, но тъй като е извън града, ме напомолиха, дойдоха в клиниката, клиниката ни е специализирана за лечение на инсулти, на контролен преглед да погледнем нещата как вървят. Мога да ви кажа, че тази жена, благодарение на рехабилитацията, която е отпочната в клиниката, където е била, много добра двигателна възможност има на паретичните крайници. Но, за съжаление, не са обърнали внимание наговорната такава. А жената беше и със засегнат говор. И много е важно, когато пациента има освен двигателна, има и говорна, да кажем, проблематика, да се обърне внимание и на говорната рехабилитация. Има специално рехабилитация, свързана с терапия в дома, т.е. въвеждане или въвличане на тези пациенти в ежедневните дейности, които се всеки ден се извършват. Показвайки на болния всеки ден, че той може да участва активно в социалния живот, първо на семейството. След това да разнообрази това, като излиза и участва в живота, да кажем, на квартала и така нататък, болните придобиват едно самочувствие и рехабилитацията върви много по-добре. А има музикотерапия, има трудотерапия, т.е. различни видове терапия, която може да се прилага. Доцент Андонова, ние малко напредваме във времето, но не мога да не ви попитам за тази вторична профилактика, която трябва да се прави. И какво представлява всъщност вторична профилактика? Вторичната профилактика е именно лечението на рисковите фактори. Правилното лечение, т.е. обръщайки внимание на рисковите фактори, довели до инсулта, ние от тук нататъка да се обръщаме към съответните специалисти, да кажем кардиолог, когато има сърдечно-съдови нарушения, ендокринолог, когато има диабет, съответно, за да може правилно да се менажират тези рискови фактори. От друга страна обаче, вторичната профилактика е свързана вече с прием или на аспирин, или на така наречените антикоагуланти, които преди малко споменах, защото е много важно да се води правилно. И най-вече да не забравяме, 2 пъти годишно изследване, лабораторни показатели, кръвна картина, биохимия, чернодробни, бъбрични показатели, кръвна захар, т.е. всички рискови фактори да са под контрол. Доцент Андонов, няма да имаме време да продължим с другите въпроси. Може би другия път ще отговорим на зрителите или ще му отговорим на електронната поща, но понеже напреднахме, искам да пожелаете нещо на зрителите, на близките, на когото желаете, да ги посъветвате. Все пак, наистина разбрахме, че това тези заболявания са водещи по смъртност и така или иначе това, което го казвате, трябва да се случи, трябва да се прави, защото той е за здравето на пациентите. Така е. Аз бих пожелала и на пациентите, които имат рискови фактори, които имат съответно и преживели инсулт, на техните близки, пожелавам преди всичко здраве. От друга страна, искам да кажа, че обръщайки се към общо практикуващите лекари, към специалистите в доболнична и болнична помощ, аз смятам, че това е правилното решение. Първо, за третиране на рисковите им фактори и второ, за лечението на инсулт. И да не забравят, че 24 час има винаги екип, който може да помогне на тях, на техните близки, ако се наложи и пациента е с остър съдов инцидент. Да благодарим на доцент Андонова за интересния разговор. Уважаеми зрители, ние успяхме да разберем от доцент Андонова за новите методи, които се използват в клиниката, която ръководи в университетска болница. Наистина това са съвременни методи, които се използват в нашия град и, както разбрахме, сме началните места в България и в Европейския
и в Европейския съюз. Хубаво е, хубаво е да се спазват и съветите, които ни дадоха, да се преборим с тези рискови фактори, за да може наистина тези заболявания, сърдечно-съдовите инсултите, за които говорихме, да могат в близките години да намалете то значително. Всичко, което каза доцент Андонова, е единствено и в полза на вас, на близките и на здравето ви. Следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде професор Вилиан Платиканов. Той е анестезиолог, началник на Карил в университетска болница, Света Марина. С професор Платиканов ще говорим за анестезиология и интензивно лечение в университетска болница Света Марина. Това беше всичко за днес. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно 17.30, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава, желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град. Мерси.